Здравейте, казвам се Деян Каменов. Преди години едно телевизионно шоу сбъдна една моя мечта и сега съм фронтмена на D2. Тогава разбрах колко е важно някой да повярва в мечтата. Тук съм и ще пея на сцената на Байландо, защото и аз повярвах в мечтата на някой друг. Казвам се Богдана, занимавам се с музика от малка, уча поп и джаз пеене, 4-та година. Some people live for the fortune, some people live just for the fame, some people live for the power, yeah, yeah, yeah. Some people live just to play the games. Some people think that the physical thing. В живота ми има едно момче, казва се Емил. Той е моята истинска половинка. Богдана винаги е била до мене. Израснали сме заедно. Всичките лета, всичките зими, които сме прекарвали заедно, са такива моменти, които не могат да се върнат. Той наистина е най-силният човек, който познавам. Преди 2 години бях, може би, на едно от най-хубавите си морета. Реших да мина през Варна, да видя братовчет ми, с който не бях се виждал години наред. Беше, може би, една най-хубавите сутрини, които съм виждал. Морето беше някак различно. Отидахме на един кей, той скочи пръв, аз след него и изведнъж осъзнах, че съм във водата с глава надолу и нямам никаква чувствителност и че не мога да се движа. Последствията бяха пълно обездвижване и 4-те крайника. Емил се занимаваше с скулптура, беше студент в Виена последна година, работеше с най-добрия професор от университета, беше му личен асистент. Ами, живота ми преди инцидента беше тръгнал в винаги мечтаната от мене посока. Птичето ми беше кацнало на рамото, с други думи. След цялата тази самостоятелност, която съм имал като студент в чужбина, изведнъж се оказах прикован към легло и абсолютно зависим от хората около мен. Възстановяването ми върви малко по-бавно, отколкото ми се ще, но има някакъв напредък. Вече движа частично ръцете си и ми се ще в най-скоро време да ги използвам за изкуство, да творя, да правя скулптури. Мечтата ми е да съществува място, където понятието хора в неравностойно положение да не съществува. Тук в Павел баня се намира най-големият рехабилитационен център в България. Тук хората като Емо идват, за да си върнат живота. Един център на титански усилия. Просто ако дойдете там, самото место е заредено с енергия. Всеки се бори, всеки гледа от другия. Всеки идва на рехабилитация, готов да се бори с зъби и ногти, за да направи една малка крачица, да успее да помести ръката си. Без рехабилитация сме загинали. Парадоксът е, че това място не е пригодено за хора в колички, а най-често те се нуждаят от рехабилитация. Мечтата на Емо и на всички като него е да знаят, че когато дойдат в Павел баня, няма да има препятствия за тях. Прагове в стаите, високи бордюри или асансьори, в които трудно влиза количка. Идеята е да се построят приземни къщички, в които всеки да може да се чувства като у дома си, а не като в някаква болнична обстановка, от което предполагам всеки в моето положение е изградил някаква фобия. Тук в Павел баня наистина е едно магическо място. Ще ми се да го направим малко по-добро за всички нас и съм сигурен, че всички заедно ще успеем.